Mas não me obsegue, é slada que curti. Não se tratava na tonagem, isto é dois dozli. Здравейте, почитатели на българската песен. Аз съм Поли Петрова. Здравейте, приятели на сладко и горчиво. Аз съм Тодор Върбанов. През 2015 година, последната неделя от месец април... Искаш да кажеш преди една година? Да. Точно преди една година, вие, скъпи зрители, отворихте домовете и сърцата си за нас и прекрасните български песни, сътворени и изпяти от нашите гости. И ние също ви попяхме. Днес, Поли, а защо не и вие пред телевизорите ще запеем? Честит да бъде този ден, в който всеки е роден. Така е. Сладко и горчиво става на една година. Но преди да си кажем на здраве, предлагам да видим продължението на нашия разговор с госта ни от миналата неделя, Деян Неделчев. Какво ти предстои така в близкото бъдеще? Дуета, който ще го направим, ти обещавам. Обещавам ти. Споменах за новия хит, да. Нали? Да. Който излиза май месец с видеоклип в нета. Още две страхотни балади ще направя в дуетни балади. Тончо Русев ни е написал на мен и на Ани Върбанова много хубав дует. Песента се казва... Любима добър ден, любими добър ден. И за първ път той пише сам текста си. Да. Той не писа. Наистина ще бъде много интересно. Много. Аз с Ани Върбанова имам две песни. Това ще е третият ми дует. Тя в момента е в Штатите и се връща на 6 май. Две години не беше солистка с Емил Димитров. Изключителна певица. Емил Димитров ми е говорил много за нея. Тя вика, Диане, Ана Върбанова е голяма певица. Аз викам, много я обичам. От студио бе още. И искам да се запозная. Аз също е пианистка невероятно. И ми е доведи мой издател, Владо, 2008 година на албума ми Не съм дорма на промоцията 24 април. И Ана Върбанова идва и аз не мога да повярвам. Тя ми е... Да, ама тя като човек е невероятна. Точно като човек. Ти трябва да я поканиш. Виждам как съм само аз. Няма друг и няма как. Боли не е лъжа, далече си от мен, ела. Сам вървя и търся те, и вали и тъжно е. Неспирени цветове в черно-бяло се превръщат. Вали! Само аз и ти до мен, прегръщам те и те повещам. Без края на вечността понесен, усещам те аз ти аз. Чуваш ли нежност моята песен, светът блес. Защо ме боли, без тебе ме боли. И като съм отново с теб, се връщам, ти сето ти нещо гадя, чувствам дъха ти в мен, отново е ден. Нали, когато слънцето
Ние сме приятели във Фейсбук. Веднъж я видях... Тя ни пише много. Да, знам. Веднъж я видях на НДК-то на спирката, на пете кишета и слязох от маршрутката, отивах до радиото, слязох от маршрутката. В момента, в който аз слизам от маршрутката, тя се качва на друга маршрутка и се разминахме. А такива спомени имаме. Тя е също човек, който много-много не цепи басма. По живота си от всякъде. Ние сме още в Синобелите сме се напивали заедно. А колко сме пели, Бог да го прости, Дишо, той почина. Да. Какви спомени имам с нея, но той, което ми направи най-голямо впечатление, не знам дали в Хасково бяхме или в Кържа, или на турне с Емил. За мен винаги е била голямата певица. Тя също е носителка на Златния Орфей. Да. Но тази жена, аз не знаех, че пиано е завършила. Да, да. Тя седна на пианото и като започна Самартайн, някаква нейна обработка такава, започна български неща, нейни да свири, направи на Емил само един животния таман. Тя там прави едни вокали страхотни. Да, и заедно с нея правим вокалите. И в плочата, аз участвам в тази плоча цялата. Нали? Аз мисля, че няма такава певица като Ани Върбанова в България. Никой не може да се сравнява с нея. Никой не я върти. Значи, аз не мога да намеря нейни записи. Единствено студио В, където има дигнати. Има. И в YouTube вече има доста нейни. Да. Може да гледаш. Слава Богу, че го има тия вече интернет. За кой ли път говорим? Българско национално радио би трябвало да излъчва само българска музика. И това не може да стане. А има предавания, които един час е предаването, не се пуска нито една българска. Длъжници са и националната телевизия, и националното радио, и това го тъпчеме с години и го говориме, и нищо не се променя, и няма да се промени, за съжаление. Аз мисля, че това е отгоре от самите ни ръководители, министри. Ама не мога да разбера защо... Не е само, според мен не е само това, защото в крайна сметка стана времето такова, че народа малко са зависими нещата. Народа няма как да поиска това, което не познава, а в същия момент радиостанциите искат да дадат на народа това, което иска. Тоест, те се страхуват да пуснат нещо, което няма да им донесе рейтинга. Говоря за знаят, телевизия, ще за да радио. Рейтинг, то се налага нещо. То трябва да се наложи, както ми налагат графа, както ми налагат Мария Илиева. И накрая нищо не може да запомниш от тях. Това ли е една от причините толкова голяма част от живота ти да е прекарана в чужбина, значи, работейки в чужбина? Една от причините е, че аз съм страхотен авантюрист. Аз много обичам да пътувам. Обичам географията. С моя брат ни знам всички столици и държави. Сега да ми кажеш на държава, веднага ще ти кажа столицата. Обичам, това е вътре заложено в мене. Друго, няма работа. Това е безумието, къде си известен и да нямаш работа. Това е безпрецедентно. И моите колеги, повечето са така. Само всички са броят на пръсти. За чалката не говоря. Там не искам да говоря за това. Това е музика за кръчмите. Но няма работа. За това трябва да се оцелява. А за да направиш един продукт, да си напречеш крастата и да дадеш нещо на хората, ти трябва сам да си го финансираш. Ти знаеш колко трудно направиш на песен, да се платиш сам, аранжимент, и пък да не говорим за видеоклипове. После му питат, що не си направиш по-скъпи клипове? Ами аз да ги направя, ама по-ша спечеля. То не се печели нищо. Пускаш ги в нета и това е духовното ти удовлетворение. Мога да дам и пример. То е трагедия. Искам спонсори да намеря за това предаване. Няма. Как? Няма за българска, музика. Да, откъде на къде. Казва, че България е една от последните страни по щастие, или по-скоро на първи места сме по нещастие. Това ли са твоите наблюдения? Защото в крайна сметка наистина си пътувал страшно много. Ние не сме най-нещастната държава. Ще ти кажа защо си го мисля. Защото аз наистина съм пътувал много и съм живял в чужбина и продължавам да живея и да се връщам. Ние не сме най-бедните. Ние се сравняваме с най-големите. Ма не може да се сравняваме с най-големите. С Щатите, с Великобритания, с скандинавските страни. Това е абсурдно. Те имат друго мислене, първо мислене. Ние трябва да се променим мисленето. Ние не сме толкова бедни. Чак, че да умираме от глад. Аз мисля, че сме много завистливи и много, как да ти кажа, един други се преспъваме. Е, това много пречи. Да, тази черта това. Ориенталската, докато не се премахне, няма да се промени нищо и след 100 години. И Елеко Константинов го е написал и кой ли не. Като си в чужбина, липсва ли ти Русе? На мен ми липсва по принцип страната България. Държавата не ми липсва.
И Руса ми липсва, и София ми липсва, и приятелите ми липсват. Слава Бога, вече има Фейсбук, има WhatsApp, Viber, Skype и така нататък. И така по-лесно става. Да, когато си в чужбина, не е толкова лесно. Не си мислете, че като ти в чужбина, парите растат по дърветата. И като се върна тук, дай пари за това, дай пари за... Не става така. Парите много бързо се харчат, като си ги спечели и нямаш други. Но носталгия не мога да кажа, че имам. Аз вече свикнал. Говоря 5-6 езика. Знам, тъкмо сега за езиците щях да... Точно така. Но хубаво е човек да знае. И да се сблъска с други култури, да се срещне с други... Отваряте са хоризонтите. Почваш да мислиш по различен начин. Разставаш друг, ставаш широко скроен. Това е хубавото да си в чужбина. Даже само на екскурзията отиждаш. Не ти говоря. А ако отидеш да се сблъскаш, да живееш там, тогава вече това е житейски опит. Или успяваш, или се връщаш. Това е. Имаме толкова общи приятели, че аз съм сигурен, че утре може би ще ме срещнат по улицата и ще кажат, абе, Върбане, за всички споменахте, за мене не. Казвай. Започваме. Иван Вели... Пламен Велинов и баща му Велин Павлов. И баща му Велин Павлов. Точно така. Иван Станчев, с който ти работиш, аз също имам песен. От Кипана да ги така. За всички други колеги музиканти, знаем, тук ми гостува и твоята снаха Венета Рангелова. Да, стана... изключителна певица. Забравена също. Да. За мене също ние сме били по балове, аз я помня още като беше в стил. Много отдавна работили сме една прекрасна жена. Да, и до ден и човек, до да, ден днешен. Да, имаш един невероятен племенник, който... Много хубаво дете. Невероятно момче, да. Пожелай нещо на предаването, на теб, на нашите приятели, които са безбройни. На нашите зрители. Да. Първо, на всички да пожелая здраве, физическо и духовно. Първо, пречистете себе си тук от мислите, защото от тук идва стреса и идва и после физическите болести. Второ, пътувайте много, защото това е щастието. Да пътуваш, да откриеш нови хоризонти, нови приятели, разнообразяването. Това е много. Да, рутината убива, ти знаеш. Пожелавам на всички, които ни гледат, спонсори, които са мои почитатели, дайте пари на това страхотно предаване да продължи. За да каним всички изпълнители български да се запознаем с тях, защото по този начин ние се запознаваме и с тях. Аз много от старите изпълнители вече, аз ги знам, или са измрели, или ги няма. Дори и новите, толкова с нови излизат, няма кой да им направи песни. Само са обещания тези формати. Да не говорим, искам да кажа с две думи. Националната телевизия за трети път праща някой в Евровизия без конкурс. Това е кощунство. Трябва да се направи национален конкурс за песни, за да се изпрати най-добрата песен. Може да изпратиш ти Поли Генова, защото тя е най-добрата според тях. Не, може така. Искам да има справедливост, но за съжаление няма. Бъдете живи и здрави, бъдете позитивни преди всичко и пожелавам късмет на вашето предаване и се надявам, че ще намерите най-скоро време спонсори, защото го заслужавате. Господ... Много, много ти благодарим. А ние ти пожелаваме успехите в личен план и в професионален да продължават и най-вече ти да се чувстваш удовлетворен от работата си, защото за един артист, според мен, това е най-важното. Той да се чувства удовлетворен, за да има стимула да продължава напред и да спори. Аз искам да ти пожелая да си ми жив и здрав. Подобно. Уважаеми дами и господа, представих ви един много добър мой приятел, един невероятен изпълнител. Вече се убедихте в това, а именно Деян Неделчев. Благодаря. Чудесно беше за мен, че бях ваш гост.